И здравейте всички, това съм аз, Mr. Pixel 56 и днес ще ви покажа моят мап. Той ще скочи сигурно другия месец, ако няма да мързе. Така. Правилата съм ги написал и на български, и на английски. Сега ще ви покажа. Така. Ами, като цяло нямам кой знае какво да казвам. Вече снимам с фантазия. Така. И... не знам. Може да направя някой giveaway скоро. Стига ми се съберат бая гледания или нещо. Ма надали ще стане. Мапът ще има трейлър. Все още няма да се качва. Това е нещо като прерис показване. Няма да се качва. Ще бъде качен, когато аз кажа. Така. Ще направим свин трейлъра. Там другите пустоти. Също така ще ви покажа нашият модпак за техник лаунчера на 1.6.2, обаче когато се почва лаунчера. Ще ви покажа модпака и да се надяваме да ви хареса. Като цяло, горе-долу, това исках да ви кажа. Нищо, кой знае какво е значително. И това бях аз, Mr. Pixel 56 и благодаря, че гледахте.